че той овладява инициативата, Тръмп някак си следва Бенамин Гилет, което не харесва на човек, който е така доста алфа в своето поведение като президент Тръмп. Последен въпрос да погледнем и в целия регион Близкия изток. Преди конфликта между Израел и Иран имаше едно знаково посещение на Доналд Тръмп, което той определи като, как да го определим, като с много огромни постижения, защото трилиони долари като инвестиции ще потекат от всички тези страни богати на петрол към щатите. Но след тази, да кажем, ситуация близко до война и, да кажем, подушаването за момента на конфликта между Израел и Иран, ще има ли преструктуриране на страните вътре? Тоест, да кажем, страните да се стремят към развитие, а не към конфликти и помежду си към някакви противопоставяния, които водят до агресия. Има такъв сценарий, но пак казвам, регион е изключително доминиран от религия, от липса на рационал, липса на логика, чисто да пресметнеш кое би било по-добре за твоето икономическо, социално добруване. По-скоро се вярва в концепции, свързани с сблъсъка между шиити, между сунити, между евреи, между мюсюлмани. Нали, говорим за Близък изток, но поглеждайки най-големият сблъсък, може би в Близки изток, е сблъсъка между шиитите и сунитите, между Саудитска Аравия и Иран доскоро. Там и Израел. Това е ролята на Йордания. Йордания не са чак такива добри отношения исторически с Саудитска Аравия. Много са проблемите, които са на ниво, което не подлежи на чисто пресмятане, да направим по-добро, да използваме тези ресурси, да издигнем народите си в по-добро състояние да живеят, а са по-скоро ситуацията, кой ще надделее във великата свещена война. Когато мисля за свещена война, няма как да имаш силно икономическо развитие и, как да кажем, перспектива за своето население. Може би погледите сега са вперени в Сирия. Как ще тръгне да се развива страната след Башар Асад? Дали, примерно, ще приеме едно по-отворено развитие? Дали ще има благосъстояние за сирийците, а не, примерно, потискане и нови миграционни вълни вследствие на всички тези конфликти в този регион? Да, за режима на Башар Асад със сигурност има две неща, които може да се каже. Башар Асад беше един диктатор, който избиваше своето население и ние трябва да сме щастливи от това, че той беше свален от власт. Тук няма кой да оспори подобно твърдение. От тук нататък ние трябва да сме внимателни, да следим внимателно и да гледаме на къде ще тръгне новият